Изключих звука, спокойно. Има на мен. Обичам те. Аз те много. Си купи кола, апартамент, къща, ако няма... Специално, може би първо ще дам пари на болницата. Болницата в Козлодуй в крайна система. Да ги скачи разумно, за да не стане некога. Почеш да получиш... Мамо, утре си носи телефона. Да. Как да стане? Другите си ги носят, ама... Другите си ги носят. Ама не дай казва на никой, ако те пита защо нося. Моля, че се обещах. Да не казвам. Окей, благодаря, че беше. Ама няма, те как играеха? Играха, те играха. Да. Да. Това някой втори или първи клас им дават. Не малко ще да кажа най-простата госпожа има, ама... Не, така. Супер! Тогава си го връщам. Ох, тук нещо много боли. Виж, мама, е тук. Иска се едно шишо ми бият. Ама на духото. Ужас. На кокала. Не ми става така. Чай да не чух точно. Страшно боли. Захапах хартията. Да чуе нищо не чуш, защото тяпаш. Чакай да чуем. Мечка да. Мече, Тази вечер тримата участници ще пристъпят прага на фермата Мишката жива. Зрителите ще разберат веднага след централните новини. От днес най-българското реалити ще се излъчва в дните от понеделник до четвъртък с начало 20 часа. Цялото опасно изкушение в дните от защо? до четвъртък от 20 Вие са големи мангали. ужас. Ама много са тъпи. Малко ще... Мама, извинявай, че все може малко ще на къпу, мама ми деба колко са тъпи. Като виждам, че на всички се слоева по-малко картофи. Вау! Тия салати май най-добре, нали? Не. Не. Какви ти харесва най-много? Капо и руска салата. Ти не знаеш ли? Как е? Винаги това си поръчвам. Коя е тази слоя? Вас майка му спред мен извън да работи, не? Да. Ще питам Васко също, ще да кажа. Като каза имаме го, ще да кажа, ще ти го сгризаме. Ела ми, опе. Извинявай, маме, че псувам. Обичам те. Аз те, много те обичам. Ела ми, айде, фан. Ние, хора, сме творци.
водени от своите желания. Да опитвам от различни вкусове, да споделям... Днес, ако знаеш как че... Аз май ти казах. Ние създаваме Или не, ще ти кажа пак. Слушай ли? Челев малко като е сраница, не му е много добре да ходи или нещо. Знаеш ли що? Защото ние, хора, Търчах, като се напъна да го фана. Ама той беше с чантите сега. Кърчах някъде 1-2 км по-бързо от него. Той е един от най-бързите в класа. Аз съм един от най-бавните. Ама като се напъна, виж, аз имах чувство, че е така подскачах. Или бях на пръсти. Не бил на път. Мама, няма ли да го ядеш това? Ако се наям, где са на това? Да не хапни съм книга. Опреди. Пусни си Apple TV, с която нищо не пропускаш. Връщаш, паузираш, записваш. За мизерията на месец за първите 6 месеца. Може с пакет с интернет за дома. символ на съществува, функционалност и първокласен комфорт. Автомобил с безупречен стил, богато оборудване, разнообразие от мощни двигатели до 280 конски сили и автоматична трансмисия с задвижване 4x4. Само сега супер без бонус в размер на 10. Мега разнообразие от продукти на страхотни цени за отлично и ароматно начало на деня. Кафе машини от Делонги за любимите филми. Голям Crystal Ultra HD Smart телевизор от Samsung за отлично изпрани и изсушени. 24-ката е много яка. За сухо или мокро почистване на подови настилки, пръкосмокачки от Philips. 7 дни на страхотни цени. Бъди смарт с Техмарт и онлайн на Техмарт БГ. Как се отървах от пърхота? Да, наистина се отървах от пърхота. След 4 седмици... Вземи се. За него има бонус. Кажи за... Сега сутрин... Ето темите в предаването. За изборната търговия, охраната на вота и отнемането на коли от пияни и дрогирани шофьори. Гостува вътрешният министър Калин Стоянов. Бонус доносник ще събере ли подкрепа идеята да се награждават подателите на сигнали за укрити данъци? Кой е късметът спечелил близо 10 милиона от топото с Козлодуй? Гледайте тази сутрин. Започваме в 6. Hanım, hızlı herkese. Herkese gayet iyi. Футболните клубове трябва да се борят срещу България. Категоричната позиция на футболиста на ЦСКА Бюкенс Назон, който преди дни беше в епицентъра на расистски скандал, избухнал след победата на червените в Мистически Ботев. Така колкото мога, аз целия го взям. Искам. Колкото искам. Отпразнува попадението си от Руспа през второто полувреме. Той имитира стрелба с лък, маниер, популяризиран от Единсон Кавани. Обидите не ми влияят лично. Просто е глупаво от страна на някои хора. Опа! Знам, че не всички българи мислят така. На последния мач срещу Ботев обидите дойдоха от 10 годишно дете и това е срамно. Това значи липса на възпитание, което трябва да дойде от родителите. През последните години най-сериозни наказания за расизъм бяха наложени на Арда в размер на над 37 000 лева, както и на ЦСКА и Берой, които бяха глобени с близо 20 000 лева. Ръководствата на отборите трябва да обръщат внимание на този проблем. И не само. Трябва да мислят как да помогнат с държавата му. Не е редно това да съществува през 2020 година. Последният голям международен расистски скандал, в който беше забъркана България, беше заради скандирания по време на евроквалификацията с Англия на стадион Васил Левски. Тогава УЕФА наказа Българския футболен съюз с един матч без публика и глоба от 85 000 евро. Място на подиума е целта пред Никола Цолов за следващия сезон в Формула 3. Българският съюз се очаква да продължи участието си в престижната надпревара до година.
През календарната година в Формула 3 Никола Цолов финишира 2 състезания в топ 10 и завърши с актив от 6 точки. Мисля, че се справих добре, особено в края на годината, с много по-добри резултати. Почнах да напредвам, бях първи от отбора в последните 3 кръга, топ 10 в квалификацията, така че това да е доста добър знак за до година. През новия сезон Никола Цолов ще преследва място в топ 3 на крайното класиране при пилотите, ако продължи да се състезава в Формула 3. Ако остана със сигурност, целта е да се боря за титла този път, за възможно най-добра позиция и да се почне от първото състезание в топ 5 и надявам се да има прогрес. Бъдещето на Никола Цолов в моторните спортове ще стане ясно до средата на декември. След първата си загуба за сезона в серия, Ювентус се изправи с една от изненадите в класирането Леч. Ювентус е на точка за тима от Юга. Матчът от 21:45 ни ви очаква в ефира на Ринг. Невиждано дерби в Австрия ще се състои тази вечер. Два отбора от Залцбург се срещат в матч за купата, който е категоризиран като рисков от полицията. Какъв е спорът за идентичността и защо тази история е толкова сходна с действие на клубове у нас, ще научите от сайта italisport.bg. А Варшава ще бъде градът домакин на матча за Суперкупата на УЕФА до година. От Евроцентралата решиха да върнат юношеските отбори на Русия в турнирите на континента. Тимовете до 17 години ще играят без национален отбор и далеч от Русия. Подробности в късната едиция. Останете с BTV новините. Хора, да знаете, ако искате, сега, понеже мисля, че почти всички, които ме гледат, са мои приятели, кажете ми, искате ли да направя видео, които играя на двете FIFA, Mobile 23 и FIFA Mobile 24, защото имам и много видеа на 23-ката. Добре. Отварям последен път. Знаете какво е? Чао. Да, пакет ще не имам. Не, имам. Имам, хора. Имам още едно пакетче. Имам пакетче. Забраняване. Той. Гош. Ще спомени името. Не, тук. Хора, аз съм свикнал там да ми е тима. Тук. Ще аз свикна. Да. Третирана коса с пърхот, и косопът. Знаеш, че трябва да повече. Трябва с пърхота до 100%.